от тази независи от мен, зад грешки, които не зависят от нас, ще си поговорим с един мой колега. Искам да чуем какво още ще ни предложи за разговор. Моят колега и приятел Мартин Гяуров. В кои постановки ще можем да те гледаме през този театрален сезон? Хващаме те точно преди представлението. На коя пиеса? В 7:30 ни е първото представление на Нещо се обърка. Един спектакъл, който направихме с така доста млади колеги сме. И се получи една изключително динамична, много смешна комедия. Общо взето сюжетът става въпрос за едни актьори, които са аматьори и се опитват да направят един спектакъл пред публика, който обаче целият се обърква и всъщност цялата им борба да изкарат сюжета до край, въпреки всички гафове, които се случват. Трудно беше актьорски да се справим с това, доста предизвикателно. Пожелаваме на добър час новия сезон. Мислиш ли, че колкото повече човек се опитва да прикрива грешките си, толкова те са по-видими за другите? Това е и един от въпросите, които поставя пиесата Нещо се обърка. Със сигурност е така. Колкото по-така вглъбен си в това да прикриваш някои грешки, разбира се, те са много по-явни и затова... Ако искаме да прикриваме нещо, трябва да го правим деликатно. Имало ли си моменти, когато ти се струва, че нещо се обърква, но в крайна сметка разбираш, че то се е подреждало? Такива случаи съм имал страшно много. Особено в работата си, още от като върна лентата и като си спомня начина, по който съм попаднал при моя професор, защото той, Здравко Митков, оказа страхотно влияние в живота ми като цяло, не само в професионален план. Изгради ми много сериозни принципи и си спомням как бях на ръба да не съм в неговия клас и просто по някакви такива минимални стечения на обстоятелствата, които ако не се бяха случили, нещата можеха да тръгнат в коренно различна посока. Всичко можеше да е различно, така че да, оглеждал съм се тези неща. Свободното си време как прекарваш? Знаем, че обичаш футбола, музиката, освен театъра. Остава ли време за тези неща? Човек трябва да намира време за себе си, трябва да бъде от време на време егоист. Иначе е много трудно да се оцелее. И физически, и психически, и всякак. Така че човек винаги трябва да отделя частица от деня за себе си, да прави това, което му е приятно. Не за това, ако ще да е едно и също, но да си е неговото време, в което той си остава сам. Имам един приятел, който казва: сутрин час и половина да не ме занимава абсолютно никой с абсолютно нищо. И той в този час и половина прави каквото си иска. Много успял човек, с много добро кариерно развитие, наистина прекрасна личност. И хора, наистина много е важно, аз това трябва да се науча как се прави, да отделяме време за себе си. Може би е свързано с това да умеем да казваме не. Толкова е лесно. Да, аз не мога. Това е важно. Аз не мога. Тебе. Значи, всяка година, като дойде нова година, скам. Сега ще се науча, от другата година ще се кажа не. Не, на какво пък като дойде? Просто на нова година ти е което... предел. Да, не, аз нали, там много обещания даваме. Да. Аз го разбирам дори така и аз много трудно казвам. Примерно, приятели, канят те някъде да излезете и така нататък. Ти искаш да се починеш или ти се прави нещо друго. Обаче от добро възпитание, от това не си развалиш приятелството. Ами трябва път да се отказва. Ето. Човек, това е разумния егоизъм. Ма така е, примерно, ти си решила тази вечер да излезнеш с някой приятел, който не си виждала отдавна на чаша вино. И аз се обаждам и ти казвам: Крисинка, мило, абе тук лееме една плоча на 20 км от София, че дойдеш да удариш едно рамо и ти... Еми, как ще удари на плочата, бе? Ти за каква ме каниш? Да лееме плоча, бе. То е основите на някоя къща, примерно, да реши. Отивам да пия вино. Да, Дарко, при такава оферта... Аз за това на всички ви казвах да идвате да ми помагате. Никой, всички бяхте заети. Всички нещо имахте работа постоянно. Е, сега чакайте да ви покане. Като се обаждаш да каниш, те питаме: Стефан, там ли ще ти викаш, разбира се, за какво да идваме? Да. Но пък от друга... Но това ние къщата се вижда с просто около 50-60 км. Да. Обаче вие говорите само да казваме не в личен план, в лични ангажименти. За мен по-трудно е да казвам не в работен план. И се замислих защо е така. Ами защото живеем в супер конкурентна среда. Покрай тези социални мрежи постоянно ни се натрапва всички колко много работят, колко много са успели. Покрай тази инфлация трябва да изкарваме се повече пари. Ясно, последък се усещам наистина, както Анди беше споделила, че съм на ръба на един бърнаут, защото просто приемам ангажименти. Да. В един момент това се струпа. Обаче имам чувството, че ако кажа не, ще разочаровам някого, ще изпадна по-надолу седно в класацията, което е много неприятно. Къде е по-надолу, бе, Георги? Един апокалипсис няма да ми се отрепти зле. Къде по-надолу, бе, миничък? Има още няколко под мене, бе, Дарио. А Мажори, при теб идва и от друго проблема. Може би ти си казал, че крайният срок за тебе е срока. И ако всичките те неща, които поемаш, ги оставаш все като... дойде последния момент да ги свършиш, то разбираем. Ако се откажеш, поемаш днес ангажимент, свършваш ги. Да. Да. Не, ми към теб не е такъв ангажимент. Може цял ден да съм в на кафе, най-добре. Но извън инфлуенсърството, за мен най-трудното е, когато ти има... Много често ние се изправяме пред много важни житейски избори.
Много важни бе да си загубиш морала, приемайки дадена оферта. Да. И когато това се направи, вече е проблем. Иначе тук няма да изпаднеш спокойно. Обаче, ако те накарат наистина нещо, което е против принципите, против всичко, и ти го правиш, то, че изкараш едни пари, защото за тебе ще е добре, това вече е. Да, затова, за да дам съвет на Георги, за да не бърнаутне или там как да не прегори, mm-hmm. на чист английски да се изразя, за да не пригори, е важно, както ето Марти хубаво каза, той има хоби, футбола наистина е негово хоби. Mm-hmm. Познавайки го добре, той е фен на английското първенство, има си така и така, и много рита, mm-hmm. много играе. Намерете си хоби. Занимавайте се с нещо, което ви достави удоволствие и именно това е начина да намираме време за себе си, което беше тема в удоволствието може да има нещо, което не ти доставя удоволствие. Веднага ви давам пример с Папи Ханс, който след малко е при нас. Първата стихосбирка, между другото, на Папи беше най-продаваната стихосбирка и от нея, като че ли малко поезията се превърна в мода. Почнаха да четат младите хора поезия, да пишат, нали, също малък проблем, но на него му достава удоволствие. Да пише, пише според мен прекрасно Папи, но умира от ужас от това, че трябва да се изправи пред публика сега на премиерата си, да се четат нещата му, въобще да направи премиера. Ми, да покажа актьори, бе. Казано от такава степен, че се ужасява, че по-добре, по-няма да се притеснява, ако гол се съблече пред хора, но той Папи се съблича гол съвет често. Да покани актьори. Иначе ще допусне грешка, да, за която говорихме преди малко, и тая грешка ще опитва да прикрие и тя ще лъсне още точно повече. Така. Да покани актьори, да си свършим работа като хората. Той да покани теб. Писателите да пишат, актьорите да играят, музикантите да творят музика. Тази роза да пред теб. Всяка жаба да се знае. Само да ви кажа, че знаете какво се случва в Кръзавицата и Звяра. Нямаше никакъв окситоцин по едно време за Звяра и той беше почти мъртъв. И когато Бел дойде и го целуна, нахлу той окситоцин, че чак се превърна в принц. Да, да, красавец. Ето, за това трябва да се гушкаме. Уу, бебец! Но след малко за красавец. Виждам, че ме срещна.